Здравейте! Започва първия от поредицата дебати за местния вод, в които БНТ ще даде възможност на кандидатите за кметове в 12 български града да развият своите управленски идеи за визията на града, за който се борят да седнат в кметското кресло. Ще бъдем в Видин, Плевен, Варна, Шумен, Русе, Кърджали, Стара Загора, Сливен, Благоевград, Хасково, Пловдив. Днес сме във военния клуб в София и само след минута в пряк разговор за управлението на столицата ще влязат шестима от кандидатите за кмет на София, които заявиха участие в този дебат. Правилата на този дебат са съобразени с изборния кодекс и правилата на Централната избирателна комисия. А кандидатите ще могат да изложат свободно своите тези идеи за управление на града, като няма да имат право да агитират директно и да правят изявления. Представям ви участниците в днешния дебат. Йорданка Фандъкова, кмет на София и кандидат за кмет, издигнат от ГЕРБ. Здравейте и добре дошла. Михаил Мирчев, кандидат за кмет, издигнат от БСП Лява България. Здравейте и на вас. Господин Вили Лилков, кандидат за кмет, зад който се става Реформаторския блок. Здравейте. Георги Кадиев, кандидат за кмет, издигнат от Коалиция Сердика, Добро утро, АБВ и партия Български социал-демократи. Ангел Джамбаски, кандидат за кмет, издигнат от ВМРО, Добро утро. И Андрей Георгиев, кандидат за кмет на София, издигнат от ДПС. Добро утро. Здравейте на всички. Пожелавам ви успешен дебат. Призовавам ви да не се прекъсвате. Правилата на диспута са следните. В началото всеки от вас, по жребия изтеглен от Централната избирателна комисия за диспутите по БНТ, ще има възможност в рамките на една минута да заяви основните послания, с които ще ръководят неговата предизборна кампания. В края на дебата, за 30 секунди, всеки от вас ще може да отговори на въпроса защо избирателите трябва да гласуват за вас. Всички вие сте равнопоставени в този дебат, имате еднакво време. Всеки ще може да развие тезата си и да отговори на всички въпроси. Бъдете кратки и ясни, за да ни стигне времето за повече от темите, които вълнуват софиянци и избирателите. Тук в залата са и представители на граждански организации. Те са седнали зад вас от тази страна. Представители на неправителствения сектор. Те също ще могат да зададат своите въпроси и заедно с тях формулирахме някои от темите в този дебат, защото си даваме сметка колко е важно гражданското участие в управлението на всеки един град и особено на София. Сега давам думата за встъпителни думи. Кои са основните послания, с които влизате в тази кампания? Господин Георгиев. Издигнат съм за кмет на София от голяма национално отговорна българска политическа партия. Кандидатирам се за кмет, защото мога, защото имам силата и волята да реша проблемите на града. Също така искаме да бъде чут и нашия глас. Гласът ни срещу надигащия се край национализъм и ксенофобия. Да си патриот означава да искаш България да върви напред. Не е патриотично да насажда в обществото омраза и разделение. Защото само заедно, когато всички хора, които живеем в България, се хванем за ръце, държавата ще тръгне напред. Основна цел на моята кандидатура е присъствие на ДПС в Столична община. Резултатът от парламентарните избори ни дава увереността, че ще имаме присъствие в новия общински съвет. Именно заради това представяме на обществото и една изключително силна листа, листа с професионалисти, доказали се, с представители на различни етноси, с листа изпълнена с имената на много амбициозни млади хора, които са готови да работят за града ни. Благодаря ви много. Считам, че в София има достатъчно либерално мислещи хора, които да ни подкрепят. Благодаря ви, господин Мирчев. Вашите встъпителни думи. Аз съм професор Михаил Мирчев, издигнат съм от БСП Лява България коалиция. До сега винаги съм бил до политиката. Сега се осмелих да влезна, ако мога, в политиката, защото смятам, че умните, разумните и патриотичните хора трябва да влезнат в политиката, за да променят нещата към добро. БСП Лява България са в позиция на единствена алтернатива на сегашната власт, до сегашния модел на управление, на стила и на говорене и на практически действия от страна на властта. Какво ни харесва? И ако получим доверието на избирателите в София, аз и моите колеги, какво бихме направили? Първо, не ни харесва това, че София се управлява не като система, а някакси на парче и много хаотично.
Ни харесва това, че в София има много пари, харчат се много пари, а ефектите са малко и на много малко места в София. Не ни харесва, че непрекъснато от общината се дават много факти и много основания за подозрения в огромна корупция, в доста нагла злоупотреба и дори в мафиотизиране, въпреки че това е доста тежка дума и обвинение. Едната ви минута изтече. И... оставете всичките ваши аргументи за дебата. Добре, сега продължаваме с господин Джамбазки. Добро утро от мен. Добро утро. Кандидатирах се за кмет от издигнат от моята политическа организация от ВМРО, защото виждам поне няколко големи проблема в града, които би трябвало да бъдат решавани и трябва да бъдат решени, които са липса на сегашното управление. На първо място това за мен е проблемът със сигурността в града. И когато казвам сигурност, говорим не само за централната градска част, която лека по лека се превръща не само в не софийски, не български, не европейски град, за мое огромно съжаление. Говорим за сигурността на хората, които са принудени да живеят по улиците, граници на циганските автономии. Говорим за сигурността на хората, които са принудени да живеят в крайните квартали, където съчетаната липса на осветление, инфраструктура и полицейско присъствие прави невъзможна почивката на хората в часовете, които те си отделили, да поспат малко, да починат преди да отидат на работа. Това са въпроси, които трябва да бъдат решавани, защото липсата на сигурност е огромен проблем за една голяма част от софианци и хората, които живеят в този град. На второ място, въпроси, които съм поставил много време като общински съветник, са тези свързани с трите големи софийски монопола. Нека да оставите... вода, добре, и чест. Спирам до тук, ще продължим след малко. Благодаря. Ще продължим в дебата. Господин Лилков, вашата визия за управление на София и приоритети. Участвам в тези избори, издигнат от десна коалиция Реформаторски блок, и виждам моето участие като продължение на всичките ми дейности, свързани с Столична община и свързани с това, че натрупах много голям опит, знам проблемите на общината и знам проблемите на общината и от гледна точка на хилядите хора, с които съм срещал и на които съм решавал проблемите през тези години. Смятам, че София, наред с всичко положително, което е постигнато в града, се развива много бавно и се модернизира много бавно. И нещо повече. София се развива небалансирано. В момента бих казал, че имаме две столици. Столицата на крайните квартали и столицата на центъра на София. Една южна част и една северна част, която много забавено се развива и бих казал, че там се трупа много социална бедност и неравенство. Бих казал, че това са две столици, едната от които е столицата на деградиращия сграден фонд и лъскавия център, който обаче, за съжаление, губи своите качества на среда за обитаване. Благодаря в този смисъл за... аз участвам, за да дам истинските решения за развитието на града. Благодаря, господин Кадиев. Как влизате в тази битка? Добро утро. Първо да пожелая на всички колеги толерантна и безкомпроматна кампания, защото хората се умориха от такъв тип кампании и мисля, че София трябва да бъде водача в това нещо. Аз се кандидатирам за кмет на София, защото София заслужава повече. София заслужава повече, защото при бюджет от 1,5 милиарда резултата, който получаваме, не е този, който би трябвало да получим. Това означава по 1000 лева на всеки жител на София. В момента получавате услуга за не повече от 500 лева. Останалото или потъва, или се разхищава, или е откровена корупция. Ако стана кмет на София, ще направя така, че за следващите 4 години да няма нито едно дете без място в детска градина. Крайните квартали, в тях да се живее точно толкова добре, колкото и в центъра на София. Жените на София, хубавите жени на София, да не си чупят токчета по тротуарите, като вървят и като си бутате детето в детската количка, да не изпада по пътя. И не на последно място, изключителната роля и задължение на Столична община в увеличение на доходите на гражданите. Благодаря. Чрез безплатни карти за градския транспорт за пенсионерите, чрез местата в детските градини, чрез всичко това. Благодаря, ще имате възможност да развиете идеите си в следващия диспут. Госпожо Фандъкова. Доброто ви от мен. В последните години, благодарение на доверието на гражданите и на много-много работа, постигнахме видими резултати за София. Мисля, че никой от колегите не може да отрече това и не отрича. Но най-важното е, че това всичко се вижда от гражданите и се ползва от гражданите. Това не е само метрото и новите метролинии, но и новите превозни средства, трамваи, автобуси, тролеи, над 220 нови превозни средства. Това са не само кръстовищата на две нива, които изградихме, но и 130 км обновени улици и булеварди в
цяла София, не само в центъра. Подчертавам го това. Това са, разбира се, и новите детски градини. За последните години 80 нови детски градини, което компенсира загубени в миналото такива. Това са нови училища, нови музеи. Това са нови спортни зали, обновени училища и детски градини. Всичко това се оценява и от международни агенции. София беше поставена в топ 30 на най-бързо развиващи се градове в света. Благодаря ви. От общо 300. Първа минута. Чухме ви по жребия, който е определен от Централната избирателна комисия. Сега се надявам да започне същинския дебат, защото в вашите първи изказвания чухме основните теми и въпроси, които трябва да бъдат решени в нашия град. Една от водещите европейски теми няма как да отречете и да се съобразите с мен, да се съгласите. Има своето отражение в София и това е въпросът с бежанците, с сигурността на границите, на градовете, както и бъдещото интегриране на мигрантите. София има своите бежански центрове и райони в града, в които има осезаемо присъствие на имигранти. Как тези райони могат да станат по-сигурни предвид динамичната обстановка? Госпожо Фандъкова, започнете вие. Ние сме част от България, част от Европа и от света. Този проблем е най-актуалният безспорно в момента. За мен на първо място по тази тема стои въпроса за сигурността на гражданите. Ще припомня, че преди около 2 години, когато се засили бежанския приток в България и в София, тогава правителството на господин Орешарски откри още 2 центъра за настаняване на бежанци. И тогава ние поставихме много остро въпросите на първо място за здравния статус на хората, които идват. Срещнахме се с гражданите, особено гражданите, които живееха около бежанските центрове. Те се притесняваха най-вече от това и, разбира се, за сигурността. Тогава имах разговори с Министерство на вътрешните работи, колегите реагираха, бяха отпуснати допълнителни патрули, общинска полиция се включи и най-вече срещите с гражданите показаха, че те имат нужда от видеонаблюдение, осветление и полиция, и присъствие на полиция, за да се чувстват сигурни. Поставихме много остро въпроса за така наречените външни адреси, защото хората трябва да разделим бежанците на различни групи. Тези, които бягат от войната, семействата, децата, които влизат легално през КПП-тата в България и се настаняват в центровете за настаняване на бежанци, са едно. Но тези, които влизат нелегално и които крият рискове за града, изискват непрекъснатото внимание от полицията. Това е един от най-големите проблеми, свързани с бежанците. И за това са още от тогава датират и сега продължават масираните операции на полицията по залавяне на нелегални имигранти. И, разбира се, аз настоявам и за много сериозни санкции срещу трафикантите. Нека Но само да заключа, че моята позиция е, че София е изчерпала своя капацитет с изграждането на тези центрове и всичко, което допълнително би следвало да се върши, това е да се инвестира в сигурност. Какво е решението на този въпрос, господин Джамбазки? Давате ми знак. Няма как да ви дам знак по тази тема. Моето мнение е, че в града не трябва да има никакви центрове на настаняване на имигранти. Няма такава европейска и световна практика. Хиляди хора да се събират в централната част на столицата на една държава и там да започва разглеждането те откъде са дошли, сирийци ли са от Пакистан или са сирийци от Афганистан и така нататък. Ако бъде избран за кмет, ще направя всичко възможно тези центрове да бъдат преместени от София там, където има мястото. А мястото на подобни центрове, всяка една криза е най-близко до държавната граница, където да бъде установявано кой какъв е. Нелегалните мигранти да бъдат връщани обратно. Защото в край на краищата задълженията на всяка една държава да приема дори бежанци са следните. Тези хора могат и трябва да бъдат на нейна територия до тогава, докато се води война там, където тя се води, след което би трябвало да се върнат в родината си, да се борят за нея, да работят за нея и така нататък. Позволете ми само да ви опонирам с едно нещо. Вие искате да решите проблема, като го извадите от София. И от всички градове български, разбира се. Като начало. Защото ако се разходите не само в централната градска част, къде са трите големи центъра, между които по техните граници продължава да има проблеми. Враждебна, Овча купел и бившия техникум по дървообработване, известен като дървото на военна рампа. Центъра на града не случайно е наричан от всички, които по тяхно нещастие имат работа там, Малката Арабия. Мога да ви запозная с последното българско семейство, което живее на улица Симеон
в пресечките между Вашингтон и княз Борис I, последното българско семейство, което живее там. Тези хора разказват ужасяващи неща за начина, по който се живее там. Категорично не е достатъчно полицейското присъствие. Категорично не е достатъчно. Категорично полицията не е достатъчно активна в това да извършва профилактични и всякакви други превентивни дейности по установяването на тези лица. С вас да се разходим и да хванем който и да било тук, за 10 минути ще ви покажа 10 човека, които със сигурност са трафиканти. Нека сега да чуем. Това, което трябва да се случи, центровете да бъдат изведени и града, центъра на града да бъде осигурен от гледна точка на тази тежка битова престъпност, която заформя там. Само напомням, че двете най-тежки криминални престъпления, свързани с опити за убийства в центъра на града, на улица Пиротска преди няколко години и последното клане между трима човека пред синагогата, беше извършено от хора, които имат бежански статут. Те бяха признати за бежанци, бяха живели в България 3 години. Тоест би трябвало да се вписали да са майки с деца, само че бяха брадати мъже с ножове. Действително, това е най-острия проблем в момента. Той е общо национален и, разбира се, се изсипва в София. За съжаление, не в периферията дори на София, в самия център на София, така че няма как да го заобикаляме, макар и да правим уж технократски избори за кмет на София. Първи проблем. Гето нелегалните имигранти в центъра на София. Защо, госпожо Фандъкова, няколко месеца всъщност беше пропуснато да бъдат тези хора в центъра на София да бъдат, как да кажа, проверено кой какъв е, кой е бежанец, кой има паспорт, кой с пари идва тук, кой без пари, в какви хостели, хотелчета се настаняват и така нататък. На третия, на четвъртия, на петия месец полицията прави някакви показни акции и изважда от една сграда, от един хостел, 60 нелегални, подозрителни, с много такива опасни рискови физиономии хора. А полицията се оказва безпомощна. На този фон питаме, какво прави общинска полиция? Тя само, както вие казвате, охранява нощно време кварталите и изпълнява декоративни функции пред вашата община. Преди да продължите, нека да дадем възможност на госпожа Фандъкова да отговори. Последно, аз имам една лична молба към вас. Виждате, че много остър стана въпроса и изключителни авторитети вече официално се произнесоха. Например, не може да ни направи впечатление декларацията на Светия Синод и на негово светейшество патриарх Неофит. Там, ако сте забелязали, се казва, че става дума за опасност за българската държава, за православния народ в тази държава и той подкрепя западните възгласи, че всъщност това не е бежанска вълна, е организирано мюсулманско радикално нашествие, отговорите, което залива първо България и след това отива към Централна Европа и пак ще ни го върнат оттам в България. Какво прави общинска полиция? Мисля, че трябва да имате лична позиция категорично. Нека най-напред да изясним няколко неща. На първо място няма как да си затворим очите пред това, което се случва в цяла Европа, включително в съседни държави и в столиците им, не само на границите. И да кажа пак, че ние сме част от този свят. За радост всички могат да признаят, че към момента нашите граници се охраняват добре и това, което виждаме в съседните страни, все още, слава Богу, не го виждаме тук. Въпреки това, аз ще се съглася с господин Джамбаски, че в центъра има сериозни проблеми. Затова само преди 10 дни, преди да изляза в отпуск, поисках отново, имах разговор с министъра на вътрешните работи и поисках допълнителни патрули, които да патрулират непрекъснато полицейски патрули. Искам да кажа на господин Мирчев, че това не са показни акции. Те са започнали още, както казах, преди 2 години, по време на тяхното управление. А точно тогава бяха изградени абсолютно на тъмно, бяха открити. Ние разбрахме постфактум двата бежански центъра, които са в враждебна и в военна рампа. Така че би следвало да се обърнете към вашите колеги и да поразсъждавате дали точно София беше мястото за разширение на бежански центрове. Нека господин Георгиев, Но пак ще кажа, това, което правим, е да можем да осигуряваме видеонаблюдението, техническите средства, които да помогнат на полицията, защото полицията осигурява реда в града, а общинска полиция има своите специфични функции. Общинските полицаи не се движат през нощта в района, през нощта в района се движат представителите господин на СДВР. Господин Георгиев, благодаря ви, господин. Искам само да внеса едно уточнение, че когато бяха открити новите два регистрационно-приемателни центъра в София, това стана с комуникация с Столична община, не бяха открити на тъмно. Проблемът с бежанците е много голям и той е голям в това, че това е една огромна човешка трагедия.
Във всички останали аспекти проблема е преувеличен. Тези хора бягат от война, бягат от война и от глад. Няма да изядат нито хляба на европейците, ще им изпият водата. Тези хора са дошли, искат да работят и... Искат да работят? Статистика, четете ли нещо, ли си говорите? Във всички случаи тези хора не идват да правят престъпления. Те бягат от война и от глад. Първо, не бягат трябва от война, да погледнем на тези хора от хуманна гледна точка. Не може да ги третираме като някакви хора, които идват тук да правят престъпления. Да, само още една... Какво е вашето предложение за решение на проблема, така поставен от вас? Това е въпрос на централната власт. Разбира се, с добра комуникация с местната власт. Но въпрос е основно централно ниво. Господин, на първо място твърдението ви, че центровете са открити заедно в разговор с Столична община е пълна лъжа, защото аз бях съветник по това време и всички бяхме изненадани. На второ място да ви попитам следното нещо, понеже сте много хуманен. Колко точно нелегални мигранти живеят от вас във вашия хол? Каква е вашата хуманност? Какво сте правил като хуманност? Господин Георгиев. Мога да кажа следното, че действително тези бежански центрове бяха открити по времето на управлението на БСП и на ДПС, така че не трябва да се спекулира с тази тема. Но в момента военна рампа вече достига своя предел на капацитета си и бих казал, че Столична община няма повече възможност да приема повече от бежанците. В момента има около 2030 бежанци, забележете, само 320 от тях са получили бежански статут, другите са в процес на изясняване. И нещо много по-притеснително, тъй като говорите за интеграция. Тази интеграция е възможна основно на базата на образованието и на желанието да се работи в града. Статистиката за месец август показва, че от 1400 души влезли в България, над 80% са хора без никакво образование или с начално и основно образование. Тоест, това е много притеснително. И освен това, голямата част от тях са хора, мъже, които са категорично икономически емигранти. Господин Кадиев, да чуем и вас по тази тема. Уважаеми колеги, аз се чудя дали сме на дебат за София или сме на дебат за министър на МВР или директор на агенцията за бежанците. Това е една от основните теми. Столична община не може да замести държавата. Тук всички обясняват как имаме, какви граници имаме, какви бежански центрове имаме. Те не са на Столична община. Нито се ръководят от нея. Да, те се ръководят агенция за бежанците, която е държавна структура. Столична община трябва да допълва държавата. Тя не може да я замести. Вижте, така ли, че мигрантите са така, на територията трябва, на София? Да, връщам се, какво трябва да направи Столична община? Не, госпожа Фандъкова, както казвам, аз помолих Министерството на вътрешните работи да пусне още патрули. Не помолих, настоях и изисках като кмет. Вие не може да изискате на Министерството на вътрешните работи, но няма значение. Искате някой друг да ви свърши работата. Да, това си е, свърши това е работата. Есенцията. А трябва вие да си я свършите. Значи, имате общинска полиция, която е колко? 150 души, не повече. Назначете още 1000. По 1500 лева заплата са 1,5 милиона на месец, по 12 месеца 18 милиона. Намерете ги. Това е вашата задача. Изкарайте ги от това да охраняват Столична община другите общински сгради. Вкарайте ги там, където има бежанци, където има криминален контингент. Направете от бившата фирма Егида, която служеше за охрана в София, направете фирма, която да е жива охрана на паркове, градинки, места с силна криминална престъпност. Служете камери. Повече. В Лондон всяка една секунда, госпожо Фандъкова, ви снимат 4 камери. От банкомати, от магазини, от тук, от АМЕ, от общината, от МВР, от който искате. Ето това направете. А не да изисквате... МВР, аз изисках да пуснат още патрули. Може ли да отговори? И МВР като не пусна, да, какво правим? Ако вие сте завършили, нека госпожа Фандъкова да отговори и да продължим с другите теми. Значи, първо, в началото господин Кадиев ясно каза, че това не са ангажименти на общината. След това изведнъж поиска 18 милиона инвестиции в общината. Общината допълва държавата. Вие не строите ограда на границата. Най-голямата програма за видеонаблюдение се изпълнява от няколко години и продължава в момента. Колко камери има в София? В момента се изпълнява камери? И системата за управление на трафика. Изчакайте да ви кажа, ако искате. Това е важното. Не какво се изпълнява. Колко камери ме наблюдават мен в София? В момента имаме 300 обекта нови, които се изпълняват тази година. Не 300 камери, 300 обекта. Колко малко ще се понаучите малко урока колко преди камери? Да тръгнете да кандидатствате. Кой го интересуват обектите? Някой разбира това ли какво значи 300 обекта? Това са стотици хиляди камери. Освен това, системата на МВР и на Столична община миналата година я свързахме. Мисля, така, че не сте всички... права с стотиците хиляди. Ами, проверете. Мисля, че стотиците ви са малко повече. Стигаме до хиляди и ще ви го докажа с конкретни числа. Това колегите, които са се занимавали с тази тема, особено господин Джамбаски и господин Люков. Джамбаски беше председател на комисията по ред и сигурност и той знае много добре вашата парламентарна група.
Той знае много и добре. Когато се случи започва... баня беше, той беше председател на тази комисия. Нека да ви отговоря, не, ако. И ако тогава митинга го бяхте разделили с 300 метра, нямаше да се случи това нещо. Няма значение. Да. Така че само да подчертая. Видеонаблюдение, присъствие на полицията, масирано присъствие, но нека да разграничаваме все пак бежанците, които бягат от войната и икономическите и криминални елементи, които са в, най-вече в центъра на така, града нека и правят така да приключим тези по тази тема, защото тя е безкрайна и предстои наистина по нея да се говори не, много. Не, ясно, може ли... взривна тема и буквално обществото следващия месец може да се взриви, както става в една Германия, в Австрия, вероятно в Хърватска съвсем скоро и така нататък. София трябва да стане, всички сме съгласни на тази тема, трябва да стане един сигурен и модерен град. Нека да включим гражданските организации с техните въпроси по темите строителство, инфраструктура и развитие на екосистемите. Представете се и кажете вашия въпрос. Задайте го. Здравейте на всички. Казвам се Лилия Костова от Български център за зелена икономика и причината да съм тук е, че през април оформихме едни предложения, свързани с транспортната и зелената системи на София. Така че моите въпроси са свързани конкретно с тези предложения и са доста специфични. Бързичко ги задайте, исках да е само един, ако може да обобщите в един добре, въпрос. Добре, в такъв случай ще задам само един от въпросите. И то е, какви са проблемите с сегашния генерален план за организация на движението на територията на Столична община и какво според вас трябва да се направи, за да бъдат избегнати тези проблеми в бъдещия план, който трябва да бъде готов най-късно през март 2017 година. Благодаря ви. Още един въпрос да чуем сега. Преди да дам възможност за отговор, представете се. Цвета Бресничка от Асоциация родители. Моя въпрос е свързан с организацията на образованието в София. За образование исках да си говорим малко по-късно, но задайте въпроса, ще го оставим за следващия панел от ваши въпроси. Бързи, засяга двусменното обучение, което е вредно за здравето на децата, не е ефективно като учебен процес и не позволява на училищата да развиват нови методи на общуване с децата. Въпросът ми е към всички кандидати. Кога предвиждате в София да няма нито едно училище на двусменно обучение? Благодаря ви. И третия въпрос, свързан с инфраструктура и градско развитие. Ива Таралешкова от форум Гражданско участие. Всъщност много въпроси бяха свързани с тези теми. Това, което нашите колеги искат да поставят като въпрос към кандидатите е, считате ли да подлагате на обществено обсъждане, на ефективно обществено обсъждане всички проекти и планове, засягащи зелените системи и по какъв начин ще гарантирате действително ефективността на този консултативен процес и вземането предвид на мненията на различните обществени групи. Благодаря. Благодаря ви. Нека бързо да обобщим въпросите, свързани с генералния план на движението в София и обсъждане на проекти за зелените системи. Господин Кадиев, да започнем от вас, защото приключихте по предишната тема вие. Добре. Генералният план за движението на София беше прият, ако не се лъжа, 2013 година. Аз тък му бях излязъл от Общинския съвет, но сме го обсъждали в годината преди това. Той е доста голям. Основният проблем, който аз виждам в него. Съгласно този план, общата територия на улиците в София е 2,5%. За да имате нормално движение, трябва да имате 4%. Така казва плана и анализа. От тук следва следния извод. Или трябва да увеличите улиците почти двойно, или трябва да намалите автомобилите. Или някаква комбинация от двете. Предложението, които аз бих направил и които бих преследвал като политик, като кмет на София, е силно залагане на намаляване на автомобилите по улицата. Как става това? С повече градски транспорт, повече метро. И тук трябва да благодарим на Столична община, че прави метро. Хубавите неща не може да ги отричаме, но два пъти повече. Автобуси нови, прекрасно, само че те са 20% от парка. Два пъти по-бързо обновяваме автобусите. Велоалей, прекрасно, направени са няколко, макар че качеството е спорно. Но трябва да го направим така, че ако София се гордее с нещо, да бъде балканска столица на велоалеите. Поне това можем да направим. Гледах в Москва какво са направили за 4 години. Абсолютно съм убеден, че и ние можем да го направим. Нека да чуем господин Лилков. На първо място са необходими мощни инвестиции в градския транспорт. За да свалим хората от автомобилите, трябва да им дадем възможност за придвижване. Тоест тази политика на инвестиции в градския транспорт трябва да продължи. Това на първо място. Второ, какъв размер са тези да мощни инвестиции? Вие казвате мощни, откъде ще дойдат тези средства? Ще ви кажа веднага. Например, в столичния градски транспорт, в момента Столична община допуска около 15% гратис.
При 500 милиона пътувания годишно, това са 75 милиона пътувания гратис, което означава 75 милиона лева загуби. Ако се въведе контрол на входа на превозните средства, тогава няма да има никакъв проблем тези 75 милиона обратно да се върнат в градския транспорт. Момент. Второ. Те събират 100 милиона лева от билети. Ако има 500 милиона пътувания, 500 милиона, значи половината са другите гратис. Другите са от карти. Другите са от карти. Просто пропускате от продажбата на абонаментни карти. 60 милиона са от билети и 40 милиона са от карти. И 100 милиона е субсидия това от столична община. Това са статистиките, господин Кадиев. Това, което иска да кажа, че не са 15% гратис, 50%. Не, 50%, 15% официално. Ако говорим и неофициално, нещата отиват още повече. Така, може второ, въвеждане на транспорт. Довозваш или довеждаш транспорт до спирките на метрото, защото това беше един от ангажиментите на столична община, който остана неизпълнен. Тъй като гражданите в големите комплекси, които са на повече от 500-600 метра отдадена спирка, не се колебаят и си хващат автомобила, а ако има вътрешно квартален транспорт, който да ги довежда до спирките на метрото, тогава няма да го има този проблем. И нещо много важно. Проблема с паркирането в София се задълбочава. Вече това не е проблем само на центъра, а и проблем на крайните квартали. В този смисъл, тези 26 милиона, които пристигат от паркирането в центъра за градска мобилност, вместо да се инвестират в градския транспорт, който е губещ, да се насочват за изграждане на паркинги, тъй като това беше първоначалната цел, когато се въведе платеното паркиране. Парите от платеното паркиране да отиват за изграждане на паркинги. И ако тези 26 милиона в рамките на един мандат да чуем и вас с се инвестират визия в паркирането, това са 100 милиона. Разбрах. Индикация колко удобен градски транспорт го дават столичани по това дали го ползват или не. Ползват ли го според вас столичани? Градският транспорт, особено в пиковите часове, е доста дискомфортен и затова много хора предпочитат да тръгнат с личните си автомобили, което прави трафика ужасен, особено в пиковите часове. Какво предлагате вие? А състоянието на пътната инфраструктура извън централните булеварди, не само в центъра на града, но централните булеварди, дори и към периферията, пътната инфраструктура е в окаяно състояние. Всички шофьори в София ще го потвърдат. Господин Мирчев, какво предлагате вие, за да се решат проблемите, които очертахме до първо момента? Първо една констатация в продължение на казаното, че така наречения генерален план 2013-2017 е пълна катастрофа, защото в момента сме края на 2015. Става дума за система цялостна, нищо не виждам от това, освен 2-3 дреболийки, които са направени. Примерно много се говори за интелигентна система, светофарна интелигентна система. Примерно, като минете пред Софийския университет, ще видите един индикатор РУ, което значи ръчно управление, което катаджият е много интелигентен и това е интелигентната система на регулация. Тръгнете по големия булевард от центъра към Люлин, има 20-25 светофара. Най-елементарното нещо е да се направи зелена вълна. По едно време работеше тази зелена вълна, вчера пътувах два пъти в тази посока, зелената вълна някак си е катастрофирала. Значи, вие никаква система. Аз с автомобил транспорт и много с метро. Това са ми двете основни. И разбира се, паркингите. Безумие, метрото не може да го използваме пълноценно, ако няма съответна мрежа от паркинги, където хората да си оставят колите и това, което вие казахте. Довеждащия транспорт. Младост 2. Много елементарен скандал. Пускат метростанция и изведнъж на двата автобуса номер 76 и номер 111 променят маршрутите, хората обезумяват. Дигат се на стачка, общината връща, извинете, общината връща маршрутите. Що за безумие? За каква системност може да говориме? Управленска система. На столична община тук видяхме възможност за диалог между местната власт и гражданските организации. Нека да чуем. Извинете, много са точни тези, които господин Кадиев каза. 2,5% в генералния план за улици. Това, знаете ли как изглежда на моята уличка? Преди 7 години на моята уличка имаше. Няма нещо, не, се не, аз на господин на грешни, Кадиев му вярвам, защото той с числата да добре се справя. Това е в анализа на фирмата, която направи анализ на движението на София, което залегна в генерал. Може ли само да довърши изречението? Извинете. Извинете, много прост пример. Моята уличка преди 7 години имаше 5 блока и е 6 метрова. В момента има 20 блока, двойно по-високи и продължава да бъде 6 метрова. Къде е системата тук? Къде е системата на главен архитект Петър Диков? Нека да се опитам да отговоря, разбира се, на всичко, което беше казано. Първо, да подчертая, че всъщност най-мощните инвестиции в системата на градския транспорт се правят именно в последните години.
Това е строителството на метрото, това е част от системата на градския транспорт. Тази година, до края на годината, започваме изграждането на третата линия на метрото. Заедно възложила съм специално да продължи не само в централната градска част, но и към Овча купел и Горна баня. Така че заедно с третата линия 550 000 пътници дневно ще могат само след 4 години да ползват метрото. В момента се ползва от 350 000 души. Това всеки трябва да го прави, госпожо Фандъкова. Да. Това не е нещо... Да, само че не е лесно, господин Кадиев. Защитата на проектите не става от само себе си. И изпълнението на проектите не става. Аз ви благодаря за това, но нека да продължа. Дайте да видим какво ново правим. Друго допълнително. Това е ясно. Новото изисква тези 600 милиона инвестиции, мощни, както казва господин Лилков, за да продължим строителството на метрото, които защитихме. Второто нещо. Продължаваме с инвестициите, както вече казах, в новите превозни средства наземни. Тролейбусният транспорт е вече подменен на 90%. Това са модерни, енергоефективни тролейбуси. 15% енергия спестяват само последните 50 тролей. Автобусите продължаваме. В момента тече процедура за закупуване на нови 110 автобуса и плановете са ни за включването в следващия период и на електробуси, така че да можем да обезпечим и придвижването до метрото. За паркингите. И в момента има построени буферни паркинги към метрото. За съжаление, все още те не се използват достатъчно. Така че, освен строителството и инвестициите, е необходима и работата с гражданите и мотивирането да могат да се ползват тези паркинги достатъчно. Нека да чуем, интелигентната господин, система за управление на трафика. Тя се изгражда в момента. В момента е изградена на 45 кръстовища, изграден е центъра за управление на трафика. До края на 2016 година е осигурено приключването на проекта за изграждането на 160 кръстовища. Беше в програмата 2011, госпожо Фандъкова. Сега сме 2015, ние така, ако се движим за 8 години 45 кръстовища, 45 са част от цялостния проект, защото така, говорим за комплексно решение. За 4 години, 45 и този проект е с осигуреното финансиране и в момента се изгражда. Така че тази система ще позволи най-вече предимство за градския транспорт, линейките и пожарните, така че няма да говорим за зелени вълни, а говорим за система, която дава предимство на онази част, в която е по-натоварено в момента и то автоматично, и също така дава предимство за спазване графика на градския транспорт. Господин Джамбазки, да чуем няколко вас. Проблема виждам аз в транспортната инфраструктура. Няма да ги степенувам, но просто ще ги изредя. Първият, който е съществен и затруднява движението в града, това е пропускливостта на централните улици. И тук е ролята, ако щете на общинска полиция, ако щете на КАТ. Има централни софийски улици, на които се паркира и спира през деня на 2-3 ленти. Това са Дондуков, Мария Луиза и Сливница, ако щете. Това затруднява движението, забавя цялото движение, забавя градския транспорт. Господин Кадиев, не ми се води диалог с вас и слушайте маличко, след това ще продължим разговор. Правете реплики към момента, към мен. Момент! Ще го чуете. Има чуха, ако щете. Ако нищо не сте чул. И слушайте малко. Еми, да, защото не мълквате, за това не чувате. Губим време, за да се размяната на тези реплики, нека да ви чуем. Диалога на господин Кадиев ме впечатлява, но все пак. Той ви провокира. Това, което трябва да се свърши, ако си говорим за провокации, няма да го оставя да кажа дума до края. Повярвайте ми. Ако сте си говорим за провокации, няма да може да върши изречение. Искам съвет от вас, господин Джамбазки, какво да направя. Ето това искам. Откажете се от тази надпревара и се приберете вкъщи. Благодаря ви. Това, което трябва да се случи, е следното нещо. Да бъдат довършени, доизградени преградите, които не позволяват на автомобилите да върват в коридорите на градския транспорт. Например, трамвайното трасе по Дондуков. Например, буслентите по централните булеварди. Когато автомобилите не са на буслентите, когато автомобилите не са на трамвайните линии, градският транспорт ще е по-бърз и хората ще имат преимуществото, качвайки се на транспорта, да стигат по-бързо, отколкото в личните си автомобили. Тъй като трудно ще свалите хората, тия кампании, един в кола, два в кола, няма да се случат. На второ място, има страшно много недомислици в графика, по който се движи транспорт. Беше споменато тук довеждащия транспорт до метростанциите. Подкрепям го, това е сериозен проблем и в Люлин и в Младост. Но ви давам и друг сериозен проблем. Например, автобусът, който ходи, автобусната линия, която обслужва Чепинци, Световрачане, Негован, нагоре. Първата кола е в 6:05, втората е в 5 часа и 5 минути, следващата е в 6:30, 7.
И хората, включително децата, които трябва да отидат на училище в центъра на града, имат два избора. Или да закъснеят, или да се качат в 5:05 на този автобус. Елементарното и логичното е да има междинен курс сутрин и междинен курс вечер. Разбрах ви. Това са неща, които... Секунда, имам още един пример, да. Който беше недомислица и беше поправен. Години наред нямаше автобус до Алеко. Белия дроп на София, Витуш. Нямаше автобус по редица причини. В администрацията транспортните там дирекции отдели обясняха какво ли не от 10 кладенеца вода. Направихме доклад, защитихме го, направихме го с график, спирки и така нататък. Общината го пусна след решението на Общинския съвет. В момента автобусът е препълнен, колите се чупат. Защото хората искат да се качат на върха, да се качат на планината и да могат да използват. Ето ви недомислици, които могат да се оправят. Господин Кадиев, имате ли други въпроси? Да ви чуем вас и след това господин Георгиев, защото като че ли най-малко отношение за този въпрос. Да се трудно се превърна да взема да сте вкъщи. Аз ще ви прибера. Аз ще ви прибера. Ето, моля ви за спокойствие, защото зрителите не чуват какво точно си говорим като... Говорим един върху друг. Мисля, че наистина Георгиев. Много закъсня интелигентната система за управление на трафика в София. Аз разбирам, госпожа Фандъкова, че много неща са направени през годините, но като че ли много и от нещата не ви остана времето да ги направите. Града наистина е голям, проблемите пред него са много. Точно за това искаме да продължим, за да продължим със същото темпо, защото доказахме, че можем и знаем как. Не само знаем какво, а знаем как да го направим. Господин Лилков. Извинявайте, само да довърша. Да. Исках да кажа, че достатъчно време имаше госпожа Фандъкова, за да пусне тази интелигентна система. И само една реплика към господин Мирчев. Зелените вълни към Люлин работят, може би много рядко пътува по тази дестинация. Господин Лилков. Големите проблеми в транспорта в София е обслужването на северните територии. Това са едни части, които са с голяма перспектива за развитието на града и в момента почти час и половина се пътува, да кажем, от село като Негован и Подгомер до центъра на София. Затова това, което трябва да се направи в следващия мандат е мощни връзки с северните територии, които ще дадат ефект не само по придвижването и изобщо по развитието. И нещо друго. По отношение на планирането. Ако при планирането и проектирането се дава преимущество първо на пешеходеца, градския транспорт, и велосипедиста, а след това на автомобилите ще имаме положителен резултат по отношение на развитието на градския транспорт. Говорите за мощни връзки и мощни инвестиции. Да. Бюджета на София е все пак ограничен. Добре, може би мога да ви отговоря веднага. Фандъкова най-добре мога знае да колко веднага. Е бюджета на София и всички вие след като работите за управлението да на града. Той не е в никакъв случай тайна. Нека да си задам следния въпрос. Ако бъдете избран за кмет за София, как ще преразпределите бюджета така, че да можете всички тези приоритети, които очертахте, да бъдат изпълнени и да бъдат решени. Господин Лилков. Една статистика, която е от Общинския план за развитие, категорично доказана. 70% от частните инвестиции в момента в София, а частния сектор не трябва да се подценява, са само върху 30% от територията. Какво означава това? Това означава, че общината създава възможност за инвестиция на предприемачите основно върху 30% от територията. И вие ме питате, как ще стане мощни връзки? Когато общината навлезе и даде фронт в определени зони, тогава и частния бизнес навлиза и тогава се получава изглаждане на тези различия между отделните квартали и отделните части на София. Казах ви, северната част на София деградира именно поради това, че общината не навлиза там и не извършва благоустройствени мероприятия. Защо и дейности. Защо се получава така, госпожо Фандъкова? Нека първо да кажа, че аз наистина оценявам всички идеи, които колегите дават, но много от тези идеи вече се реализират и са факт. Нека да припомня, че в момента с много сериозни темпове се строи северна скорост на тангента. Това беше един проект, който беше разработен най-напред от Столичната община. В момента се изпълнява по оперативна програма Регионално развитие от Агенция Пътна инфраструктура. Да припомня, че след Южната дъга. В момента се изгражда и завършва изграждането на Западна дъга, а в същото време ние довършваме и проекта за връзката, може би най-останалата, най-тежка към момента по околовръстния път. Това е връзката между Младост и до отбивката до село Лозен. Така че със северна скорост на тангента една от задачите е именно създаването на условия за инвеститорите и развитието на тези северни територии. Но само да кажа по отношение на инфраструктурата,
че много важно е това, което и господин Георгиев направи бележка. Всъщност в нашите планове, в моята програма, която е много конкретна, с конкретни проекти, както винаги, стои вече новия приоритет. Влизането в кварталите и ремонтите на вътрешно-кварталните улици. Не само ремонти на улици, а изграждането на осветление и озеленяване, т.е. комплексните проекти. Но да кажа за бюджет. Да, кажете за бюджета на кратко, за да включим в последно време всички кандидати за кметове признават рекордно големия бюджет на София. Само искам да кажа, че той не идва на готово. Този бюджет се работи, за да може да бъде толкова. Нека да подчертая, че в годините на най-тежка финансова и икономическа криза, ние успяхме да запазим финансовата стабилност на общината, да привлечем рекорден размер европейски средства. Всъщност няма проект, който да сме могли да защитим и да не сме защитили. Така че общо в последните години инвестициите, заедно с европейските и местното съфинансиране, са в размер на около 3 милиарда лева. Нека това да ни даде възможността. И последна бележка, за да няма спекулации след това. Всъщност, европейските средства са целеви. Не можем просто да ги вземем и да ги преместим и да направим това, което в момента ни е хрумнало. Затова трябва да си има предвид колко е реално и след това въпроса ми е как могат да станат. Че е рекордно голям. Нашите критики са това в това. Признание. Да, това е признание. Нашите критики са в това, че той не се разходва прозрачно. Има течове в неговото изразходване. Дайте конкретни примери и веднага ще ви отговоря. Аз мисля, че тези течове от една част са... Да чуем само господин Георгиев и след това сте са свързани с криминална небрежност, от друга част са свързани с липса на административен капацитет на служителите в Столична община. Ще ви дам пример с водния цикъл на град Банкя, където 60 милиона проект, 3 години Банкя стои в разкопки, видим резултат, няма. Улицата са в дубки, едни и същи дубки се отварят по 10 пъти и се зариват. Как вие бихте решили този въпрос? С прозрачността и с административния капацитет? Какво с контрол, е с прозрачност и всъщност проблема е не къде да пренасочим бюджета на София, дали да го разпределим по един друг начин. Трябва да бъдат спряни течовете. Господин Мирчев и след това господин Кадиев. В много странна ситуация сме. Господа Фандъкова е дама. И ние всички им дължиме кавалерско отношение, но тъй като става дума за факти все пак от столицата, те са много горчиви, сме принудени доста остро да ви поставяме въпросите. Вижте, извадил съм от вашата справка, когато сте правила анализ, свързан с сборния бюджет на Столична община 2015 година и сте се отчела за 2014 година и вижте какви парадоксални неща самата вие сте записала. За благоустройство са предвидени за миналата година 155 милиона. И сега чуйте внимателно, защото има пари и те се пестят. 66% само общината е употребила, изразходила, вложила, построила нещо с тези пари. 52 милиона са спестени. Тук оставаме без коментар. Що се отнася до така, госпожо Фандъкова, приплъзвата, направихме Южната дъга, сега правим Западната и Северната. Каква Южна дъга е направена, като са направени ни 6 км от Бояна до Младост 3? Имаше още само 2 км да се продължи, там отчуждителните процедури не са толкова сложни, до пътя за Панчарево. Има още 5 или 6 км за връзката с голямата магистрала. И как си представяте, че става това? Просто казвате, трябва да се направи години, не може да направите една отсечка. Да, нека да, за 4 години не може да направите една отсечка и да спрете. И след това да твърдите, че цялата дъга е изпълнена. Нека да чуем, госпожа Фандъкова, този въпрос, който вие поставихте. Има ли спестени пари и така, защо са спестени? Нека да кажем, че бюджета на София в края на годината се занулява. Това господин Кадиев може да го развие по-добре като експерт. Но тук говорим за капиталовата програма. Много е важно това, между другото, на заседанията на общинския съвет, при отчетите много често го коментираме. Когато говорим за инвестиции и за проекти, които се изпълняват, има редица фактори, които ни задължават в даден момент да пренасочваме от един проект в друг. Защо? Защото трябва да се изпълнят процедури, трябва да се изпълнят отчуждавания, трябва да се изпълнят процедури по закона за обществените поръчки и избор на изпълнител и те много често се жалят и текат обжалвания малко по-дълго време. Има и други причини. Ако прегледаме внимателно, че трябва да блокираме изцяло един район,
Ние взимаме решение да сме гъвкави в рамките на годината да пренасочим тези средства. Така че те не са спестени или не са се изпарили, те са пренасочени от една дейност в друга с знанието, разбира се, на общинския съвет. Възможно ли е ускоряване на тези процедури, за които говорите, именно в посока се да не по закон. Се пренасочват така пари, а те да бъдат използвани процедурите се движат по закон. Законът за обществените поръчки дава ясна възможност на всички, които имат претенции към провежданата поръчка, да се жалят в КЗК и в съда. И за мен това е много Кадиев, важно, защото когато на говорим да думата. За контрол, има редица контролни механизми и една от тях е външния контрол. Господин Добре, Кадиев. Преди да си тръгна към вкъщи. Тръгвате ли си вече? Тръгвам поред. Колегата Джамбаски ме отпрати и аз го слушам. Какво той, да прави? Нали, понеже ви каза, реших, че ще се откажете посредата не, на диспут. Не, няма да се откаже, разбира се. Напротив, мисля, че ще спечели тези избори, но това е отделен въпрос. Така, карам поред. Първо, бюджета на София е заслуга на всички. Нали така, госпожо Фандъкова? Последната промяна в данъците на София беше направена 2008 година по мое предложение. Лично. Тогава господин Борисов беше кмет, той нареди на групата на ГЕРБ да го приеме. Давам ви конкретен пример. Много е важно да кажем, или поне аз да кажа за себе си, че няма да има увеличение на данъците на София. Защото ГЕРБ го предложи преди няколко дни. 2%, нали си спомняте и го предложи? Не е възможно обаче предложи да няма... Предложи го на национално ниво, като възможност право на общините. Общините решават дали ще има или там. Вие ще кажете как ще ги увеличите. Аз казвам, че няма не, да аз няма да ги увеличам. Ако те останат на власт, няма как да не ги увеличат. Това казвам. Господин Мирчев, за най-тежките години на криза не съм си позволила, откакто съм кмет до сега, да предложа увеличаване на местни данъци и основна. Така направихте новия завод за буклук, че той ще фалира и трябва абсолютна да увеличите... Абсолютна манипулация трябва да и увеличите такса смет, за да можете за 10 години да изпълните европейската директива. Аз каня всички кандидати за кметове и вас, професоре, колеги, да отидем на завода и да се разхождам. Той не работи в момента. Така ли за данъци, няма буклук, който да влиза вътре за обработване. Колеги, говорим за данъци, не за такси. Таксите са разходно ориентирани. Работи, разбира се. Таксите са разходно ориентирани, ако завода е скъп, таксите ще работи. Защо смятате, че данъците ще бъдат увеличени, ако вие не бъдете избран? Финансовия министър от ГЕРБ предложи всяка община да има възможността да увеличи 2%. Госпожа Фандъкова е заместник-председател на ГЕРБ. Тя не е просто кмет на София. Тя трябва да беше оттеглено, след като вдигнахме вой всички, включително и аз. Или обяснявайки как това са 170 милиона за столична община, от които половината ще изчезнат. Защото половината изчезва. Северната тангента. Нали казахте за позитивна кампания? Не влизайте в твърдения така на едро. Ако имате някакви конкретни сигнали, вие знаете, че когато сте ми ги подавал, аз съм ги проверявал и съм взимала мерки. Радвам се, че го признавате. Кмета на район Витоша, кмета на район Изгрев. Това са три от проверките, аз съм направил общо 150. Така, северната тангента. Кой строи северната тангента, госпожо Фандъкова? Агенция Пътна инфраструктура. Водстрой. А за фирмите, вие знаете, аз не се занимавам с фирми. Собственост. Агенция Пътна инфраструктура е направила... Защо на мен да ми викат, това са... Северна тангента е 235 милиона лева. Това са горе-долу 20% от бюджета на столична община. Това не са пари на общината, това са средства... Защо на мен ми викат от оперативна програма изпълнител е държавата и... Господин Кадиев, ако вие можете да нарушавате закона, ако кажете сега, че ще нарушавате закона за обществени поръчки, ще си избирате фирми, които вие харесвате, кажете го ясно, за да знаят гражданите на София. Не вие самата, вие сте фасадата, но отзад тази фасада стои един човек от банкия. Това твърдение го чувам, го слушам от години наред. Пак ще кажа, за да няма манипулации, северна скоростна тангента е държавен проект и се изпълнява от агенция, държавната агенция пътна инфраструктура. Не знаю, съвсем очевидно няма да се случи. Защото очевидно не седи по време и той също седи локален дебат. Това, което може да се случи, за да бъде ясен, защото си взема думата, няма как, иначе ще трябва да я гледам до края на деня. Добре, заповядайте. Благодаря ви, трогнат господин съм. Господин Лилков ще изчака. Съжалявам. Да. Съжалявам, колега, ще изчакате този път. Малко сте нахален, господин. Да, от малък съм така, вие също. Това, което трябва да се случи, за да бъде прозрачен бюджета и да се вижда как се разхожда, е едно старо предложение, което не е мое, не съм открил топлата вода, но това е публикуването на регистър на обществените поръчки. Тук са го предлагали други колеги, например колегата Лилков. Има такъв колегата Лилков, по предложение го на колегите, но има такъв, да, отворете сайта да на общината и ще го видите. Да работи и да се вижда. На общината е най-лошия сайт. И да се вижда кой това е, ваше е кандидатствал, при какви условия кандидатствал, каква е цената на поръчката, за да се види кой строи, какво строи и как строи. Това ще помогне много да е ефективен, да се вижда как се случват нещата. По отношение на северната тангента, само ще ви напомня,
припомня протестите на хората в всички райони по край нея, трите района. Защо? Защото агенцията искаше да ми изкупува земята на 6 стотинки, на 5 стотинки. По отношение на развиването на Старопланинската ЕК, това са районите Кремиковци, Нови Искър, ако щете от тази страна, които са само селски райони. Да, няма как да не е града разделен на две, защото години наред на тези хора им се обещава водопровод и канализация, но те не се случват. Идете в Чепинци, идете в Негован, идете в всяко едно от тези села, които се сещате наоколо. Ако щете в Иванине, който е близо до банки, т.е. селище част от район банки, ми няма канализация години наред. Предвидени са, решението е тези пари, които са предвидени за развитието на града, европейските средства, да отиват в тази канализация, не само в южните райони и квартали. Това трябва да се завърши. Има готов проект за Чепинци. Има ли право да отидат на там, госпожо Фандъкова, тези пари, както казвате? Само да кажа, аз ще говоря с факти. Кажете, аз ще говоря с факти. Когато станах кмет, около 30% от София нямаше канализация. За тези години построихме над 100 км канализация и над 220 км водопроводи. Добре. Това са предимно европейски средства и имаме... Да, прав сте, защото това са тежки проекти, които са изключително скъпи, не само като изпълнение, но като отчуждение. Госпожа Фандъкова, не може европейска столица няма да има хора, да, абсолютно съм съгласна. Кажете как ще ги изпълните за две години и можем да дискутираме с вас. С повишаване на административния капацитет на вашите служители, които освен, че имени са като административния капацитет, които се отнасят изключително бездушно и към гражданите. Нека да чуем господин. Нека само да кажа, че проектите ни са разработени за кандидатстване по новата оперативна програма и аз твърдя, че целият лимит за София, който е възможен, сме го използвали и в този период и сме готови да го използваме и в следващия. 5%. Тъй като говорихме за бюджет и за данъци, да, искам да кажа няколко неща, които не подлежат изобщо на коментари, не трябва да се спекулира, колеги. Бюджета на столицата. Всеки от вас може да го види на сайта на Столична община и мога да кажа, че първият доклад, който се внесе за публично обсъждане на бюджета на Столична община и публикуването му в интернет е мой. Второ, по отношение на обществените поръчки. Мое и на Владимир Кисьов е предложението да се направи такъв регистър и могат да се проверят много от тези неща, за които вие говорите. По отношение на данъците и на таксите. Категорично предлагам това, което Столична община не прави, е част от данъците, реализирани, получени от гражданите от даден район, да се инвестират обратно в района по предложение на самите граждани за изграждане на съответните, на съответната инфраструктура. Това в момента, не се прави. Данъците се пренасочват в зависимост от инвестиционните намерения на Столична община, господин, които не винаги Кадиев отговарят... Господин Кадиев, подхвърли една реплика. За кои данъци говорите? Местните данъци. За местните данъци. По отношение на това, което предложи, финансовия министър и управлението на ГЕРБ, категорично се дистанцирам от него и казвам, не трябва да се повишават данъците с 2% по решение на Общинския съвет, а обратно, от 10% данък общ доход, 2% да остават в общините и да се използват за инвестиционни цели. И последно, госпожо Фандъкова, ще кажа следно. Общини, господин Иванов. Последно, ако има някъде дълбока грешка в бюджета, това е, че ежегодно се залагат, се получават повече пари от такса смет, отколкото е план сметката на Столична община и ще кажа конкретни числа. За 2012 50 милиона повече е събрала Столична община от такса смет от необходимите средства. За 2013 6 милиона, за 2014 27 милиона. Тоест, това означава, че Столична община получава повече пари от такса смет, отколкото са и необходими. И тук вече виждам големия резерв да се намали такса смет, особено за бизнеса, който е претоварен с тази такса. Господин Георгиев, момент, госпожо Фандъкова. Нека да чуем и вашето мнение. Критиките по въпроса за намаляване... Критиките част на бюджета са именно в това, че трябва много по-висок контрол при събирането на местните данъци и такси. Там има огромен резерв. Много голяма част от сделките, които се извършват в Столична община, не се реализират на реалната сума и по този начин се ощетява с общинския бюджет. Дайте така просто ощетява да говорите. Когато всеки може така да говори. Когато продават колата един на друг, госпожо Фандъкова, продават на занижена цена. Това е обществена тайна. Когато си продават апартаментите, ги продават на данъчна оценка. Конкретен пример, веднага ще го изпратим на данъчните. От сделките в Столична нека, община. Нека се пак да отговоря, защото всички въпроси очевидно са към мен. Да. Тук няма не, как да не взема отношение. Именно по данъчна оценка става прехвърлянето, а не става по реална сума. Нека все пак да почна от въпроса, по-скоро от темата, която постави господин Лилков. Такса смет се разходва така, както закона позволява. Действително има стари вземания, които отиват за капиталови инвестиции. Но трябва да кажа, че с тези пари ние строим или ремонтираме парковете на София.
инвестициите в парковете и в зелената система, то които се правят, са видими. В момента се строи парк Възраждане, а реконструирахме 19 парка. Само преди няколко дни беше готов. Ами вие знаете в какво състояние бяха, може би или не, може би не сте ходили тогава по парковете. Напротив, аз имам деца и ходя по парковете. Ами надявам се, че помните тогава и знаете в момента реконструираните паркове се радват на изключително голям интерес. Идете в Северен парк, понеже твърдите почти всички, че не се инвестира, само на жълтите павета се инвестира. Отидете да видите каква красота е Северен парк. Но нека да се върне все пак на обществените поръчки и на регистъра. Действително, колегите от Синята коалиция повдигнаха още по време на първия проектобюджет на обсъждането въпроса. Ние заложихме и сериозен регистър, изработването му и в момента приключва обществената поръчка, но веднага направихме връзката с Агенцията за обществени поръчки. В момента, господин Кадиев, ако отворите, аз вчера го направих, за да съм коректна, Столична община, обществени поръчки и ще влезете веднага и ще получите цялата информация за поръчките не само от общината, но и от районните администрации. Господин Джамбазки, давам ви думата на вас по отношение на намаляване на данъците, на намаляване на такса смет. Възможно ли е това за бизнеса, както каза господин Лилков? Според мен възможно, трябва да се направи разделение. Крайните райони много за София. Да, защото наистина върху бизнеса таксата е завишена и те плащат, носят основната тежест. Така че възможно да случи това нещо. И според мен е разумно. Това е предложение, което всеки път тук няма как да се отрече, го прави колегата Лилков. Нека да чуя и вас, господин Мирчев. Намаляване на такса смет за бизнес. Какъв би бил вашия ангажимент? При този завод и катастрофата, която се очаква с проблема отпадъци, изключително скъпа инвестиция, която трябва да бъде възстановена в 10 годишен период, мисля, че тази власт, ако остане на власт, ще трябва да дойдете на власт. Ами трябва да решим проблема с завода, за да не се получава това допълнително оскъпяване. Нека да чуем и господин Кадиев. Да знаят зрителите за какво става въпрос. В момента всеки жител на Столична община плаща 1,875 промила такса битови отпадъци. А бизнесът плаща 10 промила. Тоест колко? 6-7 пъти повече. Това е разликата. Ако намалите обаче промилите на бизнеса, или трябва да загубите пари, което вие предлагате всъщност, не е така. Или трябва да увеличите тези 1,875 промила. Е, затова всеки, който говори за това как се намалили за бизнеса, трябва да обясни. Говорим за подобряване на бизнес климата. Тоест, вие не бихте намалили такса смет за бизнес. Аз по-скоро бих, и без друго е задължение на всички общини в България, бих помислил как да се направи най-добрия вариант за нов вид на изчисляване на такса, защото е абсолютно несправедливо да имаш апартамент, да не живееш в него и да плащаш на квадратура. Преди да говорим за такса, трябва да говорим за разходите за буклук. Разходите са абсурдно завишени. Се нормализират сегашната такса, ще бъде достатъчно. Уважаемия професор, за да кажа, че това е, още веднъж го казвам, ясно. Това е груба манипулация. БСП години наред спираше изграждането на и средствата за изграждане на завода за отпадъци. Над 84% от средствата са безвъзмездно европейско финансиране. То не подлежи на възстановяване. Моля? Аз бях там. Как това е най-абсурдното твърдение, госпожо. Това е най-абсурдното твърдение. Вие не можахте да се справите с Европейската комисия. Това е истина. Не, веднага ви казвам, защото историята се знае от всички. Първите години, още когато господин Борисов беше кмет, вие знаете, че проектът беше заложен в оперативна програма Околна среда и след това му беше намалено финансирането, така че да не стане. Първото решение на Министерски съвет 2009 година беше да се гарантира държавното съфинансиране, с което се даде зелена светлина за завода. Безспорно е, че завода за Буклук се прави дълго. Но манипулация е, че манипулация е това, което казва професор Минчев, Мирчев, извинявайте категорично. Вижте, госпожо Фандакова, дайте само три изречения, защото се оказва манипулация. Първо, аз считам, че бизнесът има нужда не от намаляване такса битови отпадъци. Има нужда от подобряване на бизнес климата. Какво прави Столична община? Не очакваме да помага на бизнеса, но нека да не му пречи. Нека да не се поставят постоянно административни пречки. Нека когато става въпрос за отдаване на общински терени, когато става въпрос за управление на общинска собственост, това да става по прозрачен начин. Нека когато районните администрации подготвят тръжната документация, да включат територията на целия район, а не избирателно
части от общинската собственост да бъдат извадени от схемите. Честно казано, не разбирам какво има предвид господин Георгиев. Добре, има нужда да не се пречи на бизнеса. Не е нужно да му помагаме. Искам реплика за завода, защото е винен. Административните пречки пред хората, които правят бизнес, са огромни. Вижте, господин Георгиев, проблемът с прехваления завод. Първо, два пъти или три пъти има увеличен капацитета. Похарчени са 340 милиона вместо 150. Вие сте отговорен професор. На входа ги няма буклуците. Те трябва да бъдат разделени. Не целият софийски буклук отива в този завод, а само 20%. Те трябва да бъдат отделени. Господин Мирчев, второ, това е извинете, РДФ горивото, къде ви е инсталацията в Топлофикация, за да бъде намалено след това себестойността и таксите на столичани е за пар. Нека да чуем госпожа Фандъкова. Тя е готова за финансиране, както завода, господин вместо Мирчев, за две години построихте този завод за 10. Ама то, докато има хора като вас, винаги ще се спират развитието на града. За завода за Буклук. Съвсем изкуствено задържате високите цени на парно в София. Най-модерния в момента на Балканите завод, подкрепен изцяло от Европейската комисия, Европейска инвестиционна банка, от техните експерти, които поставят на първо място няма разделно събиране на буклука и изисквания за ефективност. А в завода има сепариращи инсталации, които разделят отпадъците. Добре, целта на завода е над 50% рециклиране на отпадъците. Благодаря, госпожо Фандъкова. Искам да преминем към въпроса за образованието, защото и културата, защото той е много важен на територията на нашия град. Един въпрос чухме от публиката преди малко и той беше свързан с двустепенното обучение. Давам ви възможност да отговорите на този въпрос. Двусменното, искам да кажа, кратко. Обучение. И публиката да бъде готова да зададе следващи два въпроса. Двусменно обучение, много накратко. Абсолютно съм съгласна с госпожа Бресничка за това, че трябва да се върви към едносменно, но да кажа, че как това е... Как ще стане това? Да, значи първо общината това, което прави, строи и разширява училища. Но решения на самите училища са колко деца ще приемат и какъв е техния капацитет. Все още закона позволява това. И аз съм разговаряла с много мои колеги за това, че не трябва да се раздува заради делегирания бюджет капацитета, а напротив да се намалява, за да може сградата на училището да поеме съответно броя деца. Има училища, които са много популярни, там има опашки, има записани деца, разширяват се все повече и повече стаи и това намалява, разбира се, възможността пък да се осигури по-качествено образование или като цяло едносменния режим. Господин Лилков, двусменното обучение и нека да допълня въпроса. Строежа на нови спортни зали, физкултурни салони в училищата, защото това е проблем, който наистина съществува на много места. Категорично съм съгласен с това, което каза госпожа Фандъкова. Тя може би си спомня, че преди повече от 10 години разговаряхме по този въпрос за едносменното обучение. Подкрепям го. Вие бяхте директор тогава. Подкрепям го. И нещо повече. То е обаче свързано с оптимизация на училищната мрежа. Общината достатъчно добре се грижи за състоянието на училищата в момента. По отношение на спортните зали. Заложил съм в своята програма да изпълня едно решение на Общинския съвет от преди няколко години по мое предложение. Да се модернизират и да се изграждат салони по физкултура модерни в дворовете на училищата. Имаме такава програма, разработена програма, която е на бюрото на главния архитект за 25 ученически спортни модерни зали, остойностена и нещо повече. Този проект за строителството може да се комбинира с изграждане на подземни паркинги и както е написано в решението на Общинския съвет и соларни източници за ток. Ето ви икономично истинско решение, с което се решават три проблема едновременно. Господин Джамбаски, двусменното обучение и физкултурните салони в училищата. Причината да има нужда от двусменно обучение е чисто демографска. Голяма част от населените места в България се обезлюдяват, защото хората нямат препитание, идват в града. Това е причината, поради която непрекъснато има недостиг на места в детските градини. И теорията, че непрекъснато трябва да се строят детски градини и училища, би трябвало да означава, че трябва да всички български деца да се съберат в София в един момент, който е крайно неразумно. Това, което може и трябва да случи, е следното нещо. На първо място да бъде изравнена привлекателността на всички училища. И на това на улица Баба, в модерно предградие, където отново беше върната класическата гимназия, което е страшно безумие, защото там е огромен проблем, но това е друга тема. И това в центъра на града. Тъй като наистина има училища, които са така наречени кавички елитни и всички се стремат да запишат децата там. Тоест трябва да има изравнено качество на образованието и да бъдат достатъчно привлекателни кварталните така наречени училища.
Нека да чуем сега... Второто, секунда за спортните салони. Да. А тук трябва да бъде променена цялата философия на спорта в училище. Нали си мислите, че с 40 минути между математика и физика, особено при днешната начин на живот и пропаганда, примерно девойките до 18 години ще отидат да се изпотат, след което няма къде да се изкъпат и ще отидат пак в час. Това е причината тези деца да бъдат кафенетата. Какво и да бъдат отстрани. Решението е следното. Спорта да бъде отделен в един ден и да бъде на колкото им трябва спорт, преценено според инспекторат и така нататък, който разбира от тази работа, да каже за учениците от това, това, това и това училище, отивате на спорт този ден. Имате вътре душове, бани, като в нормална държава, където можете да се изкъпете и където можете да се спортувате. Не затластяте, не да пиете от 12 години по спирките, не пушите цигари. Имаме това е представител начина. На асоциация родители сред публиката. Нека да ги чуем с другите въпроси за образование и култура и след това ще ви дам думата и на вас. Всъщност, моят въпрос беше за двусменното обучение. Спортните зали също са много важен аспект, но бих казала, че не е само решение на училището и въпрос на подкрепа от страна на общината как да се случи. Това е на оптимизация на училищната мрежа. Бързи други два въпроса. Представете се. Добро утро, Слав Бойчев, независим театър и Монтвис. Бих ви попитал какви биха били вашите политики по отношение на културата и тук не става въпрос само за финансови политики, а например за нещо, което изключително липсва, като ефективната комуникация между култура и образование, между културните институти и учебните заведения на територията на общината. Благодаря ви. И още един въпрос. Добро утро. Антеодора Климентова от Фондация Форум. Моят въпрос е свързан с участието на гражданите. Имате ли готовност да промените процеса, който включва гражданите при решаване на различни проблеми и ако имате такава готовност, склонни ли сте да обсъдите нов механизъм за ефективен консултативен процес с неправителствените организации? Благодаря, господин Георгиев. Най-голямата ми критика, която имам към госпожа Фандъкова и към нейното управление е именно в сферата на образованието. Много деца отпадат от основно образование. Самия факт, че когато в ромската общност някое дете стане абитуриент, хората дигат празненство по-голямо от сватба. Нека да чуем какви са вашите конкретни решения, защото с критиките просто мисля, че няма да бъдем ефективни в днешния конкретните дебат. Решения са работа с тези хора. Вие в ДПС работа... не работите с тези хора, между другото. Общо взето, по резултатите от изборите се вижда, че работите хубаво. Работа с ромски медиатори. Господин Джабаски, не измествайте темата и не ме прекъсвайте. Ами да ви напомня няколко цигански квартала, в които имате забележителни резултати. Ако говорим за резултати, вие сте избран фабрика, именно с гласа на ромски вод. Суходолска 3-5. Вие сте имате забележителни резултати. Точно с фотета, с техния вод. Там работят страхотно ДПС с флагманите в работата с циганския вод. Той човека може да е отговори. Може да каже как работят там. Господин Джамбаски е избран за евродепутат именно с гласовете на ромите в България. Защото е депутат на Сенсора, която на европейските избори има забележителни резултати. Решенията са работа с тези хора, работа с ромските медиатори и информираност. Там е най-големият проблем на досегашното управление на града. Господин Кадиев, двусменно обучение... Ще бъда съвсем конкретен. Госпожа Бресничка каза, един от проблемите е Столична община. Това, че не оптимизира достатъчно сградите. Тя го казва. Тя е специалист и това е вярно. Второ, инвестиции в строителство на нови училища. Госпожа Фандъкова каза, нови детски градини. Защото строим и се си 10 000 деца без детска градина. Не е чак толкова трудно. 50 детски градини по 200 места, по 1,5 милиона всяка. С 75 милиона за 4 години не може да отдели Столична община 75 милиона, за да направи тия 10 000 места и да ликвидираме проблема. Никога не е имало такова строителство интензивно на детски градини в историята на града, както сега. Вие правите по 8 градини на година. Ако правите двойно, за 2-3 години ще го ликвидираме проблема. Ако вие бъдете избран за кмет, ще направите ли двойно строителство се, на детски градини? Не е някакво. И всичко трябва да се прави двойно. Двойно трябва да правите метро, двойно трябва да купувате автобуси, двойно трябва да... Да, 30% да спестени капиталови разходи за всяка година. 30% спестени. Нека вашите консултанти малко ви обяснат. Не моите консултанти, ето е схемата. Нали ви я показвам? Момичето, как ще включим гражданите? Използване 71% само. Искам да ви предложа нещо.
което съм заложил в моята програма, откраднете идеята, който и от вас да спечели. 1% от бюджета на Столична община да се решава от гражданите с онлайн референдуми. Правят го 1500 общини в цял свят. Тръгнало от Латинска Америка, стигнало е до Европа, в Германия го има, Швеция го има, на много места го има. 1%, не е кой знае какво. Но по този начин давате на хората усещане, че нещо те решават. Онлайн гласуване, елементарно, дали ще е за градинки, дали ще е за детска градина, дали ще е за физкултурен салон. Нищо особено няма. Господин Ето Мирчев, го гражданското бихте ли откраднали идеята на господин Кадиев за подобно включване на гражданския господин сектор? Господин Кадиев има много идеи, ще крадем много. Стар девиз на месец. Може ли да кажа за двусменното? Кажете бързо, за да вървим към финал. Вижте, голям проблем, защото няма система. Значи има едни училища, в които не достигат паралелките и там спокойно могат да си минат на една смяна. Но вижте моето много, много хубаво квартално училище 119. 7 паралелки в първи клас. Вероятно, защото демонстрират училището, че с една страхотно хубава учителка, начална учителка. 7 паралелки. Медицинския кабинет ще учи единия клас, в директорския кабинет ще учи втория клас. Е, това е едно училище, което вместо от две да мине на една смяна, е тръгнало да мине на три смени да учи. Какви са тези диспропорции? Според вас? Ами инспектората в София трябва да си върши работата. Тоест да намали бройката на учениците. Някакви лимити. Сградата е примерно за 50 паралелки, не е за 70 паралелки. Да има някакъв елементарен ред. Разбрах ви. Господин Лилков, последно ли вие по този тема? Имаше няколко въпроса. По отношение на детските градини. На първо място, ако стана кмет, ще поискам от държавата да промени категорично наредбата за изграждане и нормативите за изграждане на детски градини, тъй като в момента в някои отношения тези изисквания звучат действително безумно. Второ, ще извадя общински парцели и ще ги предложа на частния бизнес за строителство на детски градини. Това не е правено от Столична община. Те частни детски градини, за да изтеглят платежоспособното търсене към тях. И ще продължа да строя със същото темпо детски градини. Държавата заплаща на тези частни детски градини. Много интелигентно. Второ, по отношение на това, което господин Кадиев каза за референдумите. Има много по-евтин начин да се включат гражданите в управлението. Не знам аз. Разбира се. Кое? Гражданите в дневния ред на общината, това е една програма, която предвиждам в моята управленска програма, ежегодно да се включват със своите предложения и общината да извършва класация, да номинира съответните организации, които предлагат и да изпълняват тези проекти. А по отношение на управлението, господин Джамбазки, много ви моля, много кратко, как ще включите неправителствения сектор и гражданските организации? С риск някой да се засегне, по тази тема винаги ужасно се спекулира. Всеки обяснява как ще се включи всеки и накрая никой не включва. Няма ли да ви включите? Включването на хората в управлението на града, моето уважение става най-вече през избори. Хората гласуват, избират, търсят отговорност от тези, които са ги избрали. Да, разбира се, трябва да има възможности, трябва да има форуми, трябва да има отворена община, ако щете го наречете. Но само си представете да вложите в дневния ред възможност да се вкарат точки от, примерно, някаква група хора. Да, както бяхте се опитали да направите отворен парламент ли беше? Да, как опитах беше? Се да го направя. Ами да, факт, но виждате, че не работи. Това, което трябва да се промени, е да се промени чисто фиктивния начин, по който се правят обществените обсъждания. И затова хората се дразнат, защото обществено обсъждане го прави архитект или някой си в 2:30 през деня, когато хората са на работа. Има три квартални баби, които разбират за тази работа, но те не могат да повлияят кой знае колко много. Ефективно обществено обсъждане. Ето това е, което трябва да се случи. Госпожо Фандъкова, по тази тема и вие. Аз имам много конкретна мярка заложена, която също ще предложи и работим за нейното разработване в момента. Това е електронна платформа за споделяне на идеи, включително и за обсъждане на всички проекти, които общината предлага, но само да кажа, че ние имаме примери и имаме опит във включването на граждани при включително разпределяне на бюджет. Това са програмите, които финансират граждански проекти, в които всъщност в самите комисии участват също представители на граждански организации, но опита, за който господин Кадиев говори, го познавам и смятам, че има място, дали ще е един или колко. Моята идея за електронната платформа включва и това на база на тези обсъждания. Да гласуват парите, не само на, на база на тези обсъждания да се избира проект, така както в Париж съм разговаряла с колегите, който да бъде финансиран в рамките на определено време. Благодаря. Избирателите да гласуват за вас. Господин Георгиев. Голямото предизвикателство пред нас е именно създаването на гражданско общество в София.
говорите за граждани, говорите за включената им в управлението на града, а всъщност тяхното отношение е изключително негативно, с много малки изключения. А то е негативно, защото такова е отношението и на администрацията към тях. Защо да гласуват за вас? Защото първото нещо, което ще промена, е отношението на столичната администрация към гражданите. Не може, когато звъннеш на телефона в столична община, да те прехвърлят от един на друг. Не може, когато отидеш на гише, да не се отнася с теб по-човешки и да не ти помогнат. Благодаря, господин Мирчев. Защо избирателите да гласуват за вас? Първо, защото съм симпатичен. Второ, защото мисля, че имам комплексен подход във всичките си изследвания и така нататък. София, това, което най-липсва, е точно системността. Примерно, няма никакъв сериозен план за 20 години напред. А София е един огромен град, тръгнал е да става мегаполис. Не може без такова стратегическо планиране. Това ще е първо. Второ, трябва да се влезе в общината и да се види тя задлъжняла ли и фалирала ли е, защото бяха извадени данни, че реалният дълг е 2 милиарда в момента. И третото, трябва да видим в тази община кои са бандитите и кои са специалистите и чиновниците, които трябва да си останат на работа, за да има една стабилност в функционирането на общината като административен капацитет. Благодаря тези три ви, неща. Господин Джамбазки. Не мога да се мера с професора по симпатичност, но все пак, за да могат спокойно да ходят по улиците на града, за да могат спокойно да разхождат децата си и жените се прибират вечер по Симеон, по Вашингтон, по Княз Борис, по Сливница, за да не се превръща този град в Малка Арабия, в Малък Пакистан или в нещо подобно. За да няма цигански гета и цигански автономии, каквито са подопечните на еничерския корпус на ДПС в захарна фабрика, в факултета, в Филиповци, Батълова воденица, улица Зайчер, на всички тези места, където българската държавна власт не съществува, има цигански автономии. Не на последно място, за да можем да се борим с монополите, както го правихме до сега. За да можем да притискаме Топлофикация, Софийска вода и ЧЕЗ да помагат на хората и за да има ред в този град, защото с нас идва реда. Благодаря ви. Защо избирателите да гласуват за вас, господин Лилков? София може да се превърне в богат, зелен и уютен град. Стига да намери истинските решения. Истинските решения са на първо място преминават през премахване на бариерите пред бизнеса, привличане на умни и образовани и отговорни към града хора в управлението и нещо много важно. София трябва да се развие като зелен град, който пести ресурсите и ефективно използва парите на гражданите и бюджета на столицата. Затова подкрепете Реформаторския блок. Благодаря ви, че имам още малко време, понеже бях споменат от господин Джамбазки. Не бяхте споменат, кажа. Вие се разпознахте в еническия корпус. Това е чудесно. Исках да кажа, че няма какво друго да кажа. Това не се разпознахте. Превръща дебата в говорилня, а не в дебат на политика. Аз разбирам, че няма какво друго да предложите. Вие дадохте каквото можахте в един пълен мандат. Господин Георгиев, господа, моля ви. Аз се надявам, вие никога да не давате каквото и било на столична община, защото ДПС като дава. Много ви моля, 30 секунди. Господин Джамбазки, много ви български етнически, това се надявам да не успее. Господин Кадиев, да не... вашите 30 секунди... Накрая стигнахме и до ксенофобията, за съжаление, много се надявах, че няма да го направим. Сега започват вашите 30 секунди. Защо избирателите да гласуват за вас? Аз не бях ли последен, или даваме предимство на дамата. Достатъчно са ми 10 секунди. Уреда. Защото ще предложа на софиянци честно, прозрачно и професионално управление. По жребия на ЦИК действаме и за това... Ще бъда техния кмет. Госпожа Фандъкова е последна и вашите последни 30 секунди. Благодарение на софиянци и на тяхното търпение доста често успяхме да реализираме редица проекти, които да развиват София като зелен град, обърнат към хората. Това е моята визия за напред. Имам ясно разработена програма с готови проекти. Наистина вярвам, че тази кампания ще ни даде възможност да продължим обсъждането на тези проекти с гражданите. Имаме пълната готовност за тяхната реализация, освен че знам какво мога да кажа и как може да се постигне. Добре, благодаря ви. Завърши първия от поредицата диспути за управление на градовете в България. Бяхме тук във военния клуб, където сблъскаха своите идеи тези кандидатите, част от кандидатите за кмет на София. Благодаря ви за вниманието. В сряда ще бъдем във Видин. Довиждане!